са хелите? Она е там дясно си хели като пън. И там наистина има един пън. Ей, да спре! Добре, че си го... Дай, казвай. Значи, и здравейте хора. Значи, да кажем, че... Чакай само да смахнем покуците от... Ще правим фен среща. Да, ще правим фен среща. Утре в Сити Център София. Късмета, да, аз и... Нали, Зипсо и Беркела ще водим и още... И до 3-0-4 на... Да. Него се го познаете. БГ. Да, това е просто прави Зипсо. Чрез Зипсо. Да. Дарк Орбит съм, Алекс.Градев. А тапанар! Значи, паролата ми няма да ви я кажа. Ще си го напиша в коментарите там. Значи само да ви кажа, че утре от колко часа? Да знам. 12? 12:30, да. 12:30 ще тръгваме. Сити Център София. Чакайте. Ето го там, опа. Чакаме. Към 12:15 ще бъдем при Сити Център София. Значи ще бъдем на... Или малко по-късно, не знам. Ще бъдем пред KFC-то, може да ни чакате там. Може да ни чакате там. И какво ви кажем? Селфи! Абе, не чакайте, че той сме нормални направя, ще ви прибием. Утре имаме предвид на 22 октомври. 10-ти-да. 2015-та! 2015-та! Нали сме 2015-та? 2005-та. Се сме ли 2015-та? 2014-та по-скоро е. И хора до... Утре! Утре! Така, това беше ревюто. Не, без да кажа ревюто. Това беше фен среща. Това е ревю на фен срещата. Да, нещо го. Дай снимай.